Здравейте, уважаеми зрители! Мой гост отново е Джорджия Николова. Джорджия, много ти благодаря, че отново сме заедно. Наистина, много ми е приятно, че сме заедно. Това е също. Да, надявам се, че си искрен. Взаимно е. Особено, пак да кажем, покрай една такава огромна тема. Предсказания, Библията. Апокалипсиса, това, което се разбрахме миналия път да говорим. Пък и тайното познание скрито в тази така огромна тема. Да. Хората се вълнуват от това какво ще стане. Какво ще стане, особено в края на земното съществуване. А книгата Откровението на Йоан или Апокалипсиса е книгата в Библията, която може би най-много говори по този въпрос. Тя много като трудна книга. Колекция. Една колекция. Абсолютно. От толкова много препратки във времето има, тя и извън времето някакси стои. Абсолютно. Част от Библията, която е. Нямаме, разбира се, такива точни конкретни дати, но пък информацията в тази част крайна на Библията е толкова много, че когато човек я чете или се сблъска с тази информация, може да си представя ни огромни периоди от време. Да, неща, да, които се разгръщат дори в хилядолетия напред. Човек, който тръгне да я чете, между другото, аз съм сигурен, че малко хора са е чели цялата книга. Въпреки, че тя е 22 глави ли беше? Да, тя е. Не е много голяма. В сравнение с цялото светописание. Да, да. Но друг много е стила. Много трудна за четене. Да. Значи вътре се почват едни символики, едни. Цифрата 7, между другото, е много засегната на много места. Да, преобладава. 7 църкви, 7 печата, 7 язви, 7 звезди. 7 звезди. Свещници. О! А защо това 7? Това 7... е един от хиляди въпроси за Апокалипсиса. Да. Нека ето да започнем от такъв символ, защото тази част на Библията, макар и кратка като страници, тя е една огромна колекция на абсолютно символи, на знаци, освен и това, че тя е възприемана от повечето хора като предсказание, като едно пророчество. Не е точно същия стил на писане от автора, както е в други части на Библията, където имаме притчи, където имаме едни други послания, не касаещи толкова пряко времето. И 7 винаги е било едно число от древността, свързано с съвършенството и с Бог. Тоест число, което представя една божествена цялост. Това, което ако човек има такива знания, че ако човек разбере смисъла на числото 7, той ще разбере цикличността, в която съществува Бог. Но това е от един друг още по-сложно мистицизъм, да, разгледано. И виж какво се сетих, че когато ние четем Светото писание, според мен е много важно да се опитаме да си представим как е мислил човека, който е писал това, което е написано в книгата Библия. Не само да четем пряко текста, но и да се поставяме на мястото на хора, които са живели преди хиляди години с тяхната ценностна система, за да може да имаме едно будно възприятие на текста, а не нещо заучено, нещо за края на света, нещо фатално дори понякога. Да замислиме за въпроса защо един светец от ранното християнство, какъвто Йоан, ще напише едно послание за бъдещите поколения, което да стигне до днешно време и ние все още да се опитваме да го разберем. И все още не знаем точно какво е имало предвид. Да, много и тълкователи. Това е един от начините много да вариант вникнем в замисъл, в това, което е искал да ни предаде за толкова поколения напред. Да си помислим в неговия мироглед, като ученик на Исус, какво е мислил той с тези думи, които е описал в Библията. Да не ги приемаме съвсем буквално, като все едно четем един текст, който е стандартен текст, а по-скоро да си представяме това, което той е искал да ни предаде чрез Словото. Преди 20 век. Да, преди 20 век. И все пак, Откровението се явява едва ли не като втора част, като втори том, предсказание, като първият Стария Завет е книгата Даниил. И може би има така чета. Ето и там имаме седмиците. Да, да.
То се случва като за мен лично точно това, което ти казваш. Едно. Да, то е една мрежа, самата Библия, като информация, тази, която е официалната Библия, широко разпространена в цял свят, има една мрежа от препратки и когато човек, който познава, чете Даниил или пък Исаия или Езекиил или пък някои пророците на Новия Завет, какъвто е Йоан, той винаги прави препратки с това, което се казва в бъдещето да. Или в миналото, защото то е едно и също. Да. Ето, например, това, което казва Даниил за крайните времена, е същото, което казва Йоан в един друг стил. И виж, пак се връщаме на това как разликата между тях двамата е различен период. Те живеят по различно време. Все пак, независимо, че на една и съща територия преминава по-голямата част от живота на Йоан там, където е бил и Даниил, те все пак използват различни изразни средства, различен стил. И това ни дава една по-широка картина за пророчествата. Те се допълват така. Защото съм срещал и хора, които казват, ами това ми е много сложно в Стария Завет, аз не мога да чета Стария Завет. Много е архаично за мен, не мога да го разбера. Пък има хора, които казват също за откровението на Йоан. И ако ги поставим на една и съща маса, те говорят за едно и също. Да. Много трудно. Чак сега се замислям в момента. Хванахме се с нещо, нали, предсказание за края на света, специално апокалипсиса. Нещо, което е много, много, наистина много сложно. По повод сега на предаването ни, се зарових малко в историята. Оказва се, че още от втори век, трети век, даже в първи век, още това е втори век, да. Има хора, автори, които почват да тълкуват. Почват да тълкуват събитията, описани в Откровението. С препратки към Даниил, нали? Както споменахме. Да, то главно апокалипсиса. Да. Значи във всеки един век почти има видове тълкования, тълкования, тълкования. Някои, примерно сега съм си ги записал тук, може да спомена. Примерно се налагат няколко века това тълкование. Примерно, после еди какво си, после идва Исак Ньютон, примерно с този капиталния му труд за Даниил Откровение. Той доста време се ползва, даже още го ползва теолози. Той си е като каноничен все пак. Да, после самите различни католически, православни, протестантски деноминации си имат своите си така мастити тълкователи, които си използват също и но е цяла вселена е това. Да, и едно, дори днес в 21 век, едно огромно предизвикателство ти да помислиш, да се опиташ, да се умееш, да си представиш каква огромна информация е това. Истина, каква вселена от информация. И тук се сещам за това, че във всичките тези хилядолетия след написаното от Йоан, хората са опитвали, виждайки една част от съдържанието, а ние в днешно време имаме достъпна информация за всички тези интерпретации, което може да ни помогне да имаме по-цялостно виждане. Или да ни обърка. Да, или да ни обърка. Но може да отсеем, може да сравним да. В различните епохи какво е мислил човека за това послание на Йоан и да го пренесем и към днешно време. Как се отнася това, което е написано в Откровението на Йоан към днешните събития. Апокалипсис. Що апокалипсис? Апокалипсис? Тя, ето тук, думата апокалипсис, използвана от Йоан, е използвана в много по-неутрален смисъл, отколкото стандартното възприятие в днешно време от стандартния човек, който асоциира думата апокалипсис с една трагедия на бедствие. С Холивуд, да си кажем, с Холивуд. Да. Апокалипсис сега, утре, други ден, нали? Да, и е с малко такава апокалиптична музика. Да, също. Но Йоан, когато използва тази дума, той използва в оригиналният смисъл, който преди 2000 години би означавал разкриване на нещо тайно. И... както и дърпане на завеса. Да, както и дърпане на завеса. Тълкуване има някакъв. Да, но това защо става? Защото за да дойде края на света, да си отиде нещо старо, да се промени света, в който живеем, това винаги е свързано с идването на новото, което понякога ние мислим, че е тайна. Нещо, което до момента не сме му придавали огромно значение и то
един вид разкриване отново на нещо старо, което мислим, че е ново. Да. Така че апокалипсис в една оригинална етимология от времето на Йоан би било дори връщане на знанието. Възвръщане на принципното знание от човек. Нещо като възраждане, като просветление. И виж па е разликата огромна, когато човечеството добави един драматизъм или Холивуд го добави към определена дума, това ни лишава от възможността да разбираме какво представлява тая дума в действителност. Отнема ни се това знание автоматично. Да. Което е много ключово, за да може да имаме правилно разбиране на текста на Йоан. Правилно разбиране? Чакай сега. Няма ли противоречие? Казва се, че това е едва ли не заключено знание. Повечето автори, които тълкуват и се мъчат да тълкуват, нали, в вековете, пък и сега, Откровението на Йоан е едва ли не запечатана книга. Това е книга с тайни. Нали така? Да. Това не е книга за всеки. Седнеш, прочетеш го, нали, и разбираш за какво става просто. Не. А тя и самата Библия е така. От друга страна, заглавието на тази книга е разкриване. Има някакви аспекти на Светото писание, които не са толкова математически, за това дали някой е готов или не е готов. Много пъти човек преодолява себе си, за да се доближи до Светото писание. И това е реално откровение. Чакай, пак. Много често човек преодолява себе си. Да, за да може да се доближи до Светото писание. Да, за може да... Това означава ли, че ако не си се преодолял себе си, точно, а напротив, ти се отдалечаваш от Светото писание. Да, и ти пак ще прочетеш Откровението на Йоан, но то няма да остане нищо в теб. Да. Няма да го... Нито ще ти донесе някакво знание за живота, нито да, за Бог. Да. Ти ще го прочетеш, но нещо друго в теб, това, което би трябвало да преодолееш, ще неутрализира знанието. И тогава става затворено. Виж колко е специфично. Затова откровение като понятие, нека и това да разгледаме, освен апокалипсис, откровението като дума в Библията наистина е описано като нещо специално за хора с определени качества. За да можеш да получаваш Божиите откровения, ти трябва да имаш определени качества, с които да ги получаваш и да ги предаваш нататък, както са били апостолите и светците. Но в днешно време ние всички се учим на това. Да може да усъвършенстваме себе си и по този начин да ни се разкрива Светото писание. Само чрез усъвършенстване ли става това? Да, главно чрез усъвършенстване, защото ако ти, примерно, си много ангажиран с битовите ангажименти на нашата действителност, съзнанието ти е толкова ангажирано, че няма как това, което е заложено в Библията, да бъде достъпно за теб. Не смяташ ли, че има и някакво копче, което да ти даде възможност, как да кажем, да се отворят очите? Ами, то пак е също. То пак е същото. Църквата това го нарича, примерно, нали, това, което казвам сега, да, църквата го нарича влиянието на Святия Дух. Една от триединството, нали? Как ти влияе, как ти отварят и ти дава да разбереш така. Да, то пак е... Езотериците ще кажат, това са акашовите записи, нали? Влезна си. Много често ме питат, между другото, за този въпрос. Във връзка дори с знанията за Библията. И на практика, ако не само на теория го гледаме това нещо, за да може да се изявява Светия Дух, това са го казали и светците, пък и самия Йоан дори, на практика, ако ти не се усъвършенстваш, не се трудиш в Бог, не правиш такива божествени дела, няма как тогава Светия Дух по чудотворен начин да те преобрази. Единици са такива случаи описвани, но те пак са призвани по някакъв начин. Да. И не би трябвало тези хора, които се случват така изведнъж, ние да разчитаме, че при всички лише така и да си бездействаме духовно. Така че, ето, за да може да човечеството да достигне до едно пълно разкритие на знанията, които е дал Йоан, би трябвало да усъвършенства в себе си някакви качества, за да има това духовно зрение. Да може да разбира пряко мисълта на Йоан през Словото Божие. И нещо повече в тази връзка. Значи книгата Откровение в Библията
е единствената книга в Библията, за която, в която се казва блажен този, който чете и изучава книгата. Значи няма друга книга в Библията, в която да има такъв текст, което още повече е, как да кажа, парадокс. От една страна тайна, кодове, предсказания, от друга страна апокалипсис означава разкриване, нали, отваряне на завеса. Да, не, нещо критично. На всичкото отгоре и си блажен, благословен едва ли не, ако изучаваш. Ако отключваш. Ако отключваш. Нали има печати. Не знам, аз се обърхах вече. Паралелно вървят. Виж, да си представим, че Библията е една съкровищница на Божието Слово. Един обзор на Божието Слово, който ние сме запазили хилядолетия. Като тя е изменила своите форми, още преди да бъде установена там в ранните векове. И е била събрана като Библията преди няколко хиляди години, но преди това тези писания са съществували. Няколко стотин. Да. Не всички ги имаме достъпни толкова добре, както Библията, но няма значение. Ако всичко това е едно съкровище за познанието ни за Бог, като християни и не само, то откровението на Йоан е един синтез на всичко останало, което казва Библията. Също така, защото това не е само пророческа книга, а това е и книга, която разкрива едни по-тайни и конкретни планове на Бог, на самия Бог и неговата проява на земята. Включително за края на света, за края на лъжата, както също се нарича на иврит, края на порочния свят, в който ние живеем. Всички тези огромни периоди. От Адам и Ева до Апокалипсиса. И нека да го разгледаме така. Ако човечеството е било хилядолетия наред в тези предизвикателства, то в един момент се ражда Йоан, който има съзнанието, че в един момент човек ще се изправи отново и отново ще влезе в Бог и тогава няма страданията са такива, каквито сега, масово, при всички хора. И той в книгата, всъщност, чрез своето видение, е описал какви са стъпките на този процес за всички нас. Така че пак се връщаме и това, което миналия път говорихме, че когато имаме една книга, свързана с пророчества, тя обикновено важи за целия свят, но и всеки човек някакви части, ако не цялата да я разбере, ще извлече за себе си и това ще му помогне и в личен план. Много напътствия, освен пророчества, ни дава именно тази книга. За битката между доброто и злото. За предизвикателствата, на които ни трябва да се връзваме в един такъв материален свят, в който сме. За мен лично и от тази страна много ни помага да увеличаваме вярата си. Остров Патмос, там е писал Йоан. Защото има автори, които поставят под съмнение авторството на Йоан. Да, това е... Но като цяло се приема, че това е автор. Като цяло да. Йоан е името, което... Да, Йоан да. Е името. Пише на един остров, остров Патмос, който е на 500 км от тук. От Пловдив. Това всичко мер от Пловдив. Е, да. Най-стария град в Европа и шестия... Един от най-стария. По старо света, май беше. Да, е така. Това Пловдив е друга тема. Сега, ако почва за Пловдив, ти не подава. За Пловдив, отдело за предсказанията. На 500 км от тук е по права линия с Google Maps, като гледаш. Да. Посещи. Това е съвижда. Много интересен начин пише той откровението. Значи, той е между другото, Исусовите апостоли имат много трагична гибел повечето от тях. Да. Няма да ги изборявам. Те са великомъченици. Да, великомъченици, да. Жестоки, жестока смърт и на повечето. Нещо подобно на това, като Исус. Все да, пак. Абсолютно. Той е една... Даже Петър поиска надолу с главата да го да. Разпъна, защото не се е чувствал достоен да... за добре, да. Като Исус. Та Йоан. Йоан умира от естествена смърт. Но, какво преживява? Не го върват в котел и оцелява. А между другото, доста от апостолите в великомъченическата си смърт е преодоляват по няколко пъти. Това е пак силата на Божието Слово, защото те, бидейки толкова близо до Исус, както знаем и от Светото Писание, получават
отключват се в тях едни свръхкачества и способности, които са над материалното. Абсолютно. И други български учения ни представят това малко по-късно. Да, да. Като последователи на ранното християнство. Да. Това пак е друга тема, сега се замислим. Да, но то е едно опазване на това конкретно знание. Само да се довърши. Да, за Йоан и... Оцелява след варене в котел. Аз даже не мога да си го представя. Всичките са много тежки тези опити към апостолите. Оцелява, император, забравих, Домициан мисля, че беше, го заточва на Патмос, защото да копа камъни там, чукове камъни, така история, църковна история, така го писа. В този период на заточеничество Йоан пише Откровение. Пак виждаме тук. После оцелява, връща се и става епископ на забравих където. Значи вижда в какъв момент той пише Откровение. Бива заточен. Това е, виж, един много интересен среден период между все пак смъртта или по-скоро възкресението на Исус. И представяме си именно това, какво е да бъдеш близък ученик на Исус, да станеш свидетел на едно такова неописуемо събитие, дори в думи. И след това да бъдеш заточен на някакъв остров, на който да опишеш продължението на възкресението. Защото това, което пише Йоан в Откровението, все пак е втора част не само на Даниил, но и втора част на живота на Исус Христос. Точно. В какво един... ще се случи след това? Да, неопределен период. Да. По принцип. То ще се случи по принцип. Да. Писано нещо. Е, както казваме, писано е да се случи. Да. Той е описал новият град Ерусалим. Да. Как ще дойде на земята, но май нямаше да каса на земята. Има много такива едни апокалиптични събития, които като ги четеш, просто настръхваш. Но ето тук виж думата колко хубаво е, използваш апокалиптични. Тоест, тази информация не е научна фантастика. Не. Но тя ни звучи така, защото все още не се е разкрива пред нас, именно този апокалипсис. И ще минат още известни времена, в които човечеството би трябвало да се събуди, че това са реални събития. Ние, ето и Възкресението и други феноменални събития от Библията, все още не ги разбираме. Не ги разбираме. Науката от кога се опитва да ги описва и да ги доказва, но то е много трудно занимание. Така че наистина блажен е този, който изучава и се опитва да вникне в съдържанието без предубеденост. Да. И без предубеденост. Да. Дори без убеждение, че това е невъзможно и че това пак е изпит обаче. Изпит, сега точно това се замисли. Това е като сякаш отваряш Библията на случайен принцип и се пада същото нещо, което си мислиш и си кажеш, това е случайно, то въобще има това събитията в 21 век. Примерно мислиш си за нещо, което в момента се случва в света. Има, това са го правили много хора духовни през вековете. Мисля, че и някои от късните светци са го практикували. Отварят Библията на случайен принцип, като жива книга на живота, разбира се, и тя им показва продължение на тяхната мисъл. Да, по същия начин и Откровението може да е едно продължение на живота на Исус във връзка с това, което живеем ние в момента. Като мост във времето. Това е интересно. Много Армакедон. Перспективи ви може да огледаме. В Откровението на Йоан само там и никъде другаде се споменава за последната битка на човечеството, която ще бъде точно преди края на света, с която много се е спекулирало. В смисъл, всякакви тълкования има. Да. За какво се сетиш? Но е пише. Само на едно място е споменава думата Армакедон, Йоан. 16 глава, 16 стих. Не знам дали е съвпадение 16-32 Парацелс, нали? Това не знам. Не, това е случайно, защото 33 е близко число и така... Не твърда, но да. Това е единственото място в Библията, където споменава тази дума. А това е мястото, пак се повтарям, където се не води последната битка на човечеството. Пропуснал си да видиш колко километра от тук.
От тук до Армакедон. Да, виж, Мегидо. Не съм пропуснал, но има няколко варианта. Не искам да ги знам. Мегидо, Мегидо. Че някой казаха, че е в Мексико, аз викам малко тук превода, се объркал. Мегидо и Мексико. Не съм го чул, признавам се. Да, това е малко... Прекалено ново. Това е много шина широко, ако гледаш картината. Но, сега, ако ние гледаме думата Армагедон, искам само да кажа нещо да вметна за апокалипсиса и Армагедон. Да. Те са обикновено хората ги считат за синоними, тези две понятия. Апокалипсис и Армагедон. Да, някакси близки. Това е края на света. Близка енергия имат, така да. Когато се каже едното и другото, еднакви емоции предизвикват. Но именно този апокалипсис, който е описван в Откровението на Йоан, е един духовен процес, който, разбира се, отразява на всички нас физически, ние да си припомняме божественото в думите. Точно това, което правим и днес предаването. Да се върнем към оригиналния първи замисъл в една дума и какво изразява той. А после всички следващи видоизменения на значението на думата са нивели за да разчупат, може би, нашите знания. Но пак в един момент човечеството винаги се връща до оригиналното значение на дадена дума. Кажи за Махина. И когато ние сега сме преживели там някъде около 2000 години, в най-различни търсения на значението на тая дума, има няколко малко части в света, които хората, които живеят там, си пазят значението на думата. И когато срещаш такива хора, и те ти кажат, какво значи? Ти знаеш ли това? Да, ти знаеш, че тук ме ги до един хълм. Да. И ти викаш, ма къв хълм? А тук като Полив ли хълм? И те викат, да. Това е друго сега. Но най-правилното, което ние можем да правим с тези понятия, е да търсим оригиналния смисъл. Наистина, това е много важно. И когато прочетем на арамейски или на иврит Армегидо, или откъдето е корен всъщност на думата Армагедон, тогава ние четем, че това е едно историческо място, на което са се водили битки, Мегидо, в Израел. И то е хълмисто, не е много висока така, височина на хълмовете, но е един много свободен терен, който може да се осъществява действително много успешна битка между много страни. И когато обаче ние си представим Армагедон, не винаги си го представяме физически. Примерно някои хора си го представят някаква битка в небето, както пише. Битка ще има и в небето, да. Но същевременно там, в Израел, в Мегидо, тези хора пазят историята на това място. И какво се получава? Нещо много интересно. Преди хилядолетия на това място е водена една много голяма битка. Мисля, че някъде около 1600 години преди Христа. Пророк Илия ли споменаваш? Някъде там, да. И същевременно... Пророкът на Валам. Да, същевременно, още по-назад, като се върнем във времето, това Мегидо е било название за нещо специално. Кръстено Мегидо поради определена причина. Не е просто така случайно. А Мегидо, когато си го преведем по най-лесния начин от иврит, означава маг или вълшебник. Нещо... Да, това е магус, което в латинския виждаме, което значи посветен. Посветен и да знаеш, че е мъдреца. Ар означава планина. Хар. Да, хар значи планина. И то става планината на посветените. Или на посветените. Защото маг и мъдрец и това са синоними. Значи може да докараме и България тогава тази планина. Еми той има някакво тук, ама те са други. Другото планина. Сахар, там, Сахар, Сахара, това е пак с думите огромна тема. Но всъщност Армегидо е мястото, където ще се води битката между, както е било и в, при Моисей, между белици и черници магиосници. В древността те затова са го мислили, че е това място предназначено. През определено време така се случва, че хората, които са посветени, в този смисъл магиосници, бели и черни, все в един момент те се срещат и... Трябва да се премерят. Да, трябва да премерят силите си и нещо в този момент света се променя. Когато великите сили се съберат, взимат някакви решения и после целият свят се променя. Нека така си го казваш представим. Казваш Мегидо, аз ти споменах за пророк Илия. Значи това е една история от Стария Завет. Пророк Илия, там трябваше Валамови пророци или какви бяха. Трябваше да ги унищожи, слезе огън от небето. Точно беше на Мегидо.
А Мегидо, ти казваш Мегидо, обаче, е част виж, от пак една планина Кармил. Тя е една такъв хребет. Да, Кармел. Или Кармел, да. Да, или къде. А това Мегидо е някаква долина там вътре. Това е сравнително малка територия, не е нещо огромно. Тоест, такива битки са се случвали, това, което ти казваш. Да, и те са с... Виж как винаги обаче има един паралел между небесното и това свръхестествено да го наречем, божествено или там, каквото и дума да използваме, и човешкото. Това, което е материята, това, което е... което искаме да го докажем и по много лесен начин да го обясним. Но на такива места, които са отбелязани от Бог, се случват някакви кулминационни моменти в човешката история. И всъщност, когато се върнем много отдавна, виждаме, че конфликтите в нашия свят, още в древността, там където се говори за Каин и Авел дори, те винаги стават на една такава основа за духовните качества. Винаги има един сблъсък на ревност, на завист, на омраза, което идва между братя. И което точно се описва и в Армагедона на Йоан, като сблъсъка между Христос и Антихриста. Да направим все пак един по-широк паралел. Да. И когато анализирах такива древни знания за тая местност, си помислих, че както думите, намираме една дума, оригиналното значение, минаваме през най-различни търсения и знания, свързани с нея, и в един момент пак се връщаме на оригиналното значение, същото се случва и с местностите. Когато има някакъв конфликт, в миналото, то така се въртят в вековете разни неща, че все стигат до същото място да бъде той разрешен. В случая на Йоан Богослов виждаме битка с екзистенциално значение между Христос и Антихрист. И Армегидо. Това действителна битка ли ще бъде според теб? Лично според мен нещата винаги се случват на поне два плана, които са физически и духовни. Рядко се случва само едното или само другото. Защото ние сме, както знаем и за триединството на Бог, Син и Святия Дух, ние сме едно триединство, което трудно може някоя битка, когато се случва на Земята, да няма отражение в небето и обратното. Така че според мен лично... Много квантово тълкование. Да, според мен лично, като гледам как се развиват събитията в нашата реалност, би трябвало тази битка да има и физическо отражение в един или друг вид. Тоест, ще бъде реална битка. Тоест, може тази да бъде местност, с... да. Мегидо, която може да се видиш на картата къде е, планината Кармил. Но когато виж се, нека се задълбочим това. Ние си представяме една многобройна армия, както... Тръгнали един си от другия събият. Да, и събият с мечове, примерно, като в 14 век. Да. Някаква такава застояла представа. Да, като да. Но вече толкова войната осъвременила своите средства, че може там да е една комбинационна битка в различна форма, не с тези точно средства, която да има ключова роля. Аз не си го представам като нещо догматично, което е точно това определено. Защото, знаеш, ние за пророчествата винаги оставяме поне 1% за нещо, което не знаем. И казваме на лето, че едно от, така, може би най-сигурният признак, че един пророк и едно пророчество е фалшиво, е неговата категоричност. Да, това е както и на един случая... човек тълкуваш пророчество. Да, да. Човек, който също... каже, това е не може друго. Това ти казвам, слушай, има, това е, не, да кажеш нещо друго, си сектант. Но пак се срещам за всичките тези хора, които и ти спомена, които са опитвали с тази убеденост да представят думите на Йоан, да ги обясняват. Всички от тях са били убедени. Дори и миналия път си говорихме, всички са били убедени, че второто пришествие ще настъпи след 3 години. Да. Или сам Павел казва. 12 години. Ние ще го видим живите, сега ще го видим. Павел го казва в новеза. Да, при Павел малко по-различно, защото все пак той е повлиян от събитията и има друго възприятие на нещата. Друга школовка е. Да, друга пътека. Все пак мисля, че и от тук е минал. Сигурност. Да. Пак в темата за Пловдив, нарочно го направи, знам, няма да се вразвам. Защото стария град знам, че нещо е. Добре, само ще кажа нещо. Апостолидис има един автор гръцки, който пише най-значимият труд за Пловдив. Огромен, не издавам на български. Между другото. Жалко. И аз го подготвих да го издавам, а се оказа, че ще окупа силно 50 човека на който.
пък е 800 страници. Вътре той цитира едни древни автори, където казва не само, че идва апостол Павел в Пловдив, но на кой камък е проповядвал точно до старата църква Света Петка Стара в Стария град. Да. Това го пише апостолите, цитирайки други автори. Нали, и виж, ние наистина имаме специфично отношение към знанието. За Пловдив, за... нали, натиснаме и аз реагирах. Раното християнство, но пазим го този спомен. И все пак, да се върнем на това, че категоричността никога не ни помага и не ни променя. Тя абсолютно. И догмата по някакъв начин има своята роля. От една страна, това си мислих, идвайки днес насам. Но от друга страна има по някой път едно предизвикателство за нас, което да разширим знанията си. Макар и ние да уважаваме откровението на Йоан и да много хора от нас да вярват, че то е истина, процесът ти да си го докажеш, ти да си убеден в това напълно. Или пък не би трябвало да сме предубедени за това. Да. Трудно обаче да не сме предубедени. Знаеш ли, чакай да дам един съвремен пример. Преди около година и половина, ти знаеш, започнахме да издаваме тези персонални книги Астрологичен паспорт. Да, Астрологичен паспорт, ето го. Това е един съвременен пример за качеството на тази идея. Хората очакваха от нас, че когато створят тази персонална книга в единствен екземпляр, ще прочитат бъдещето. Кога ще му се случи? Да. Ние пък всъщност им давахме знанието за това, което е валидно за целия живот. Тоест, твоите качества, плюсове, минуси, на базата на астрология, нумерология, думите, които са името ти, без да има период. И ти сам с твоите избори да извлечеш това, което ти е нужно и да го проявиш. А много хора правят категорични предсказания, с които те подтикват в една или друга посока. Затова една от трудностите на предсказанията, в частност и откровението на Йоан, разбира се, е точно това да намерим баланса между убеденост, съмнение и някъде по средата да бъдем в една принципна истина. Това ще така, истина трябва да има все пак. Да, да, да бъдем реалисти за тези знания. Кажи ми само за паспорта. Какво представлява, как може да се поръча, къде някой може да прави интерес? Всеки може да потърси в интернет, главно работим чрез социалните мрежи и могат да намерят хората страниците ни в Facebook и Instagram. Астрологичен паспорт? Да. Какво представлява този паспорт? Това е една прекрасна идея, която висеше в пространството 20 години и се срещнахме с Силвия Влахова, която е автор на идеята и осъществихме проекта всеки един човек да има своя персонална книга от 124 страници. Що 124? 125 са стъпките до Бога от Стария Завет, стълбата на Яков. Защо ние сме 124? Това е стълбата. Някой въпреки, че там не се казва, че са 124. Пише в едни... други книги. Едни там стари прашни книги, които никой няма да ги види скоро. Но хубавото е това, че това е нещо като персонална книга, която ти дава посока като навигатор. Да. И тук исках да дам и пример за това, Николай, че в Библията ние много често виждаме паралел с небесните тела. Особено и в откровението, все пак на Йоан. Имам чувството и така подозирам до голяма степен, че учениците на Исус, както и самия той, са имали отношение към това, което се случва в небесата и по някакъв начин това за тях е било барометър за това, което се случва на земята. Но както при нас, те не са го използвали за да бъдат категорични, да дават предсказания и да определят съдбата на другите с категоричност. Това е някакво изкривяване в един момент, което се случва в тези науки, както с числата, така и с небесните тела. И в момента тече някакво възкресяване на тези знания. Да може да се върнем до оригиналния смисъл на тези неща. Ето както Ветлеемската звезда, както която символа... никой не знае какво значи. Да, както и символ за звезда? Звездите, кървавата луна от Апокалипсиса, Слънцето, което три дни няма да го има. Да. Това са седени такива астрологични, астрономични символи. Стария завет, как Слънцето замръзна на място. Да. Представяш ли си? За три часа да го няма. Дигаш си ръцете и Слънцето край, става горе. Сваляш си и то продължава. Дигаш си. И това е описано.
Да, т.е. тук се говори за една връзка, жива връзка между човека и звездната. А пророчествата обикновено виждаме и при някои други автори, нека не разглеждаме все пак само откровението на Йоан, говорят за небесните тела. Говорят да се ориентираме по тях. По някакъв начин. По някакъв начин може ли това да го сравним с Армагедон? Можем, да. И можем да кажем, че ако се върнем назад в миналото, има такава астрономия, астрология, която може да датира историческите събития. Да. И може да направим прочит на Библията, гледайки на базата на звездните разположения. Една много сериозна наука. Астротеология. И чрез нея можем да видим как са взаимодействали небесните тела с това място Армагедон и как е то означено по някакъв начин. Кои са звездия точно съвпадат с него, както примерно с светилищата или както е тук Орион с нашия мил роден град. Е, скажи нещо още. Е, това пак, тоест означено, пак така фитилчина, означено е по някакъв начин един паралел. Пирамидите е ясно Орион, окей, пояса. Пловдив. Може би за някоя книга да го подготвим. Това, че виждам, че да не, издаваш не, тайна. Не е изследвано още. Въобще не е изследвано, това не съм го чул. Да, но има една такава теория, Пловдив, че... за Йерусалим, да. За Пловдив и Йерусалим е малко... Чувал съм го, не казвам да, да истина или не. Да, или Йерусалим. Но за Орион... Има съвпад, но това си е проучване математическо, което трябва. Правиш по-скоро астрономическо, отколкото астрологическо. Това го казвам във връзка с това, че Армагедон по същия начин стига, ти ме повърху. Може да виждаме в какво съвпада и защо той е използвал точно това наименование. Армагедон. Планината на Мегидо. Превод. Харако е планина, Мегидо е това. Да. Планината на Мегидо. Планината на посветените. Лесно го възприемам. Все едно посветените по цял свят преди хилядолетия като приказка. Има ли някакъв конфликт? Да. Но нещо така съм задълбочил конфликта. В момента много хора са болни. Примерно така го гледаме медицински. И в един момент обаче посветените, ето тук имаме доста книги от такива хора, решили да възстановят своите миролюбиви отношения и там била тая битка. Като символ, като алегория. Аз за това те питах. За буквално тълкование ли си? И за, или за алегорично? И двете. И двете, да разбрах. Казваш книгите. Между другото, тези книги, специално, които са отзад, са от личната библиотека на Лудвиг Рихард Конради. Кой е той? Той е един от първите хора, които в началото на 20 век пишат тълкование на Даниил Откровение и го отнасят за съвремието. За 20-21 век. Професор Марковски издава една книга 50-те години тук в България, който е православен професор, а този е протестант. Той го цитира вътре, Конрад. С това, че той си е позволил да допусне такъв тип тълкование за, точно за крайността, не с някакви конкретики. Каза книгите, съсетих. Забелязвам, че повече някакси приноса е по-голям в тълкуването на Даниил от Стария Завет и Откровението на Йоан е преобладава в западния свят, като християнство. При католическата и протестантската общност виждаме повече такива трудове, особено след 18 век, които са наистина много задълбочени и те може да не тълкуват конкретните периоди, кога ще случи нещо, но се задълбочават в алегориите, в символизма, в смисъла на това, което има. Което също е много ценно. Да не гледаме все пак на Откровението на Йоан, отново да кажем, само като чисто пророчество. Но и като едно, малко като един кодекс на морала. Има много такива съвети вътре от рода на ако ти кажа, че някъде има война, не се хващай, не дай да напускаш дома си. Примерно, една фраза. Тоест, не оставай вярата си и вярата в Бог за това, че някой е казал някаква новина около теб и ти вече си потънал в нея и си променил отношението си. Връщам се на това, че Йоан цитира, че благословен този, който чете,
който слуша и който запазва това, което чете в Откровението. Виж колко интересно. Значи, може би не е необходимо, не е достатъчно само да си прочел. Да, защото... Трябва да си го чул. Да си го чул, да, и да си го запазя. Да си го запазя. Да си го разбрал. Както и на него, то всъщност това е и съвета към него, да запази тези думи да, до да момента, в който те ще се изпълнят. Запиши ги, запиши ги, то пак е вид запазване. Не е тук. Да. Тоест, не е необходимо само да се информираш. Трябва е следващата стъпка, да. Може би това е и ключа на въпроса с кога нещо е заключено. Пак стигаме до условията в човека, които му позволяват едно слово да е открито за него. И това, което ти кажа, ако тълкуваме не е буквален. Ако се върнем в историята, за мен обаче това е един много голям процес. Ние голямо предизвикателство сме се заели дори на български да може да тълкуваме текстове в оригинал на арамит и иврит. Но много ценно е да отключваме в себе си те древни знания, защото те по някой път ни помагат и за неща, които ни свързваме толкова много с Библията. Те изграждат в нас една по-съвършена личност. Трупайки тези знания за Библията, връщайки се в оригиналността на думите, това ни прави по-близко до Бог, защото ние все пак познаваме Божието Слово. И може би това ни прави по-добри, може би, като хора, като... Да, този интерес със сигурност осветява някакси живота ни. Да. Да не е чисто едно, просто едно приказване, нали? Да. Какво ще стане или кое? Хубаво, може да стане, може да не стане, но това е в личностен план ти повлиява положително. Знаеш колко е важно, обаче сега сещам и тези три думи, които прочете за да прочетем нещо, да го чуем да го запазим. Да. Това по някакъв начин важи за това, което ще предадем нататък. Защото това запазването, ако го четем в оригинал на иврит както е, означава да го оставиш чисто каквото е. Самото запазване, думата, това означава. Не е в смисъл само да го пазиш, да стои на едно място и да знаеш, че е там. Да, да не го промениш като, примерно, една книга. Но по-скоро, предавайки го нататък като знание, разказвайки го на някой... Да го предадеш запазено. Да, и то да бъде пак в оригиналният. А тук, виж Библията как пътува във времето и е пълно със разнообразие в преводи, в някой така... Дори с думата Армагедон и Апокалипсис, нещо, което е изградено и наслоено, което в бъдеще ще разчупим и ще се върнем в истинския смисъл на тези думи. Но това си е път. Път, да. Исках да поговорим, защото това е важно за Корана също. Точно каза, Корана и ти ме прекъсна. Да, това е единомислие. Това е хубав знак. Кажи за Коран. Ти почта. Сетих се за това, че хората по някой път, четейки Новия Завет, Откровението на Йоан, стилът е доста напластен, има много детайли, много символи. И нямат способността от първия път, като го прочитат, да извлекат смисъла. То от втория не става и от третия не става, ако трябва да точно. По някой път в някакви спръх условия може би се получава веднага. Или така, когато човек е боговдъхновен, както са силно вярващи хора. Но за други хора би било много полезно, ако изследват от уважение към други религии, текстовете, които съществуват на същата тематика в други писания, като Корана, например. Сега там е трудна темата създаването на Корана и така, но да го гледаме като една традиция. Реално в Корана се говори за абсолютно същите събития, но описани с други имена. Примерно, едното е, което имаме в Светото писание на арамит, а другото е на арабски, като име и като етимология. Но, а някои даже са еднакви. Примерно Моисей и Муса. Да, Моисей и Муса. То пак е арабски иврит. Горе-долу, да. Да. В смисъл не еднакви, има. Разбираш, пак корена е, да. Тоест, ако на човек му е по някакъв начин полезно, може да намери потвърждение за истинността на тези неща, като ги види в другите религии. Абсолютно. Което е трудна тема, но Корана все пак... Корана също е много прочитан, между другото. Да, там също се говори за тази битка. И даже от...
каноничният текст на Библията ни дава един общ поглед от откровението на Йоан, от Даниил и от други така пророци за крайните времена, но при Корана има и други детайли, които допълват картината в Библията. Примерно там имаме много физическа характеристика на героите, по какво ще се познаят, по какво можеш да различиш злото и доброто, но много детайлно описано. А в Библията го има това през цялото време, но специално в Откровението имаме акцент върху по-скоро глобалната картина. Какво се случва края на света, битката при Армагедон и така. И това може да ни бъде полезно. Имам един много любим стих, който се описва в Корана. Много символичен, като обзор дори и на Откровението на Йоан, където се говори същото. И става въпрос за какво трябва да е отношението на човека към Антихрист. Да си представим, че отношението към Христос вече сме разбрали. И започваме да изследваме какво е правилното отношение към Антихрист, което човек трябва да има. И в Корана се пише нещо много сходно на Откровението на Йоан и пише: когато един вярващ човек в Бог тръгне към Антихриста с надеждата, че ще го направи вярваш, той тогава губи вярата си. Чакай се. Да преговорим пак. Хайде да преговорим пак. Първо, Антихриста се споменава в Корана. Да. И защо? Наречен е с едно друго име, нарича се Деджал. А, това е добро уточнение. Да, това е името, т.е. това е лицето на злото, така общо да го наречем, без много драматургия. Да. Без холивудската музика на Вагнер. И описва се, че това е едно изкушение в живота на човек. Всъщност и Откровението за това не говори. Когато има някаква битка, ти на коя страна ще застанеш. В момента се опитваш да тълкуваш Армагедон чрез Коран. Те са... крайна сметка, погледнеш картата, нали, гордо, много близко е, като да, между Пловдив е, и Патна. Но е изключително... беше такова е разстояние. Изключително смело е това, което правиш. Ами, мисля, че това ще е така... ти си чувал за екуменизма. Да. То е някаква доста миролюбива идея, но е трудна реализацията на базата на Светото писание. Може би нарочно. Екуменизма е нещо прекрасно от една гледна точка. Да, от друга е малко... от друга гледна точка е... труден. Хубаво, ако станеш като мен. Да. Нали, ако искаш да си пак, ти да си... смисъл... трудно е, трудно. Зависи. Зависи как го гледаш и от как гледна точка го гледаш. Не го гледам от миролюбивата гледна точка. Даже аз съм чел и знам, че има пророчества, свързани с екуменизма. Поне така го тълкуват някои теолози. Вътре в Библията. Разбира се, да, е обединението на народите. Това по принцип е надеждата на човечеството след тоя милениума, за който се говори, след тази битка на, как да го наречем, на тези две полупротивоположности, каквито са Христос и Антихрист. Да не ги казваме да пълни противоположности, да, защото е малко по-неточно. Но да се върнем все пак на една друга религия, която обаче има същите вярвания. Все пак. Тук има парадокси много. Там има този малък елемент, че много хора се надяват, че като отидат към злото, което говори и Библията, разбира се, че ще променят злото. Но реално те стават негова жертва и слуга някакси на злото. Затова трябва човек по-скоро към светлината да ориентиран, към Бог, за да може да изпълнява своите задачи на земята. Страхотно го казвам. Да сме ориентирани повече към светлината. Във връзка дори и с Откровението, като го тълкуваме не с много драматургия, не с тези заучени емоции, които ни се насажат, а да го гледаме дори по-добре като една приказка, като нещо, като легенда за бъдещето, по-неутрално да ги приемаме нещата. Да. Защото за мен е важно моя Армагедон кога. Или да го преживяваш, да, като нещо, което се случва всеки момент. Извън всеки времето. Момент. Ало, страхот. Пак квантово. Пак квантово толкова. Квантовото е... вижте, всички ти са квантови чудотворци. Да. Огън ще пуснат в Армагедон. Това не е ли квантово?
от нищо с отваря небето, малко огън. Да, и колесници, толкова това да. Свръх квантов. Но квантовата физика още е далеч от плътността на тези знания, които имаме в Библията. Да се обърнем към светлината, да се помъчим да тя да е нашата пътеводна посока, а не... Не това, което е традиция на емоциите спрямо апокалипс. Традицията на емоциите, да. И да се помъчим, защото го пише, че е благословен този, който изучава. Да обърнем внимание на това, което пише в Библията, в Откровението специално. И да видим кое какво значи. Джорджия Николова, много ти благодаря, че бяхме отново заедно. Благодаря много за поканата.